Здравейте! Продължаваме с серията продукти, създадени от господин Вълко Чобанов. Това е големия чистач, уникален продукт, един от най-купуваните. За какво може да се използва той? Когато го получите, може да направите 3-4 дни ежедневно да го ползвате, като го поставяте в областта на слънчевия сплит за 2-3 минутки. По описание и предназначение, устройство за изчистване на негативни записи на всички нива, успешно изчиства магии, урочасвания, вселявания, земни духове, същности, енергийни паразити, негативна енергия, прилепвания, обсебвания и различни астрални, ментални, етерни и душевни инфекции. Както ви казах, начина на приложение да го сложите, да го придържате с ръка за 3-4 минути и след това го оставяте някъде на масичката ви. Не трябва да е до електронни устройства. 3 до 4 дни, може и 5 дни. Абсолютно веднага се наблюдава облегчение. Между сеансите е желателно да се прави минимум 60 минути почивка, а не, например, 10 минути и отново 10 минути. Трябва да има почивка, както си приемаме витамините или някои хапчета. Продукта няма противопоказания и след като минат тези 3-4 дни, при необходимост. Какво означава при необходимост? Например, гледали сте новини, които са ви стресирали. Чули сте от близки новина, която ви е разтърсила. Това автоматически понижава вашето енергийно състояние и с големия чистач за кратичко можем да изчистим тази негативна програма, която сме приели от някой, от хора, от човек или от някаква среда. Също може от телефонен разговор. Имали сте такъв, било ви е неприятно, сега не могат да се случат някакви, кой знае какви големи чудеса, ще ви остане емоционалното състояние, но вие ще поработите и с него, но помогнете си на енергийното тяло да може, нали, да го превъзмогне, за да не се стига след това до състояния, които да ви се отразят, нали, на емоциите. Сега от моята практика, хората, които го ползват, дори и аз, правя го в комбинация с вълшебната тръбичка, след като обработвам с нея цялото тяло. И след това прилагам големия чистач, когато, например, сме тръгнали да се разболяваме. Щом се разболяваме, това означава, че имаме някакъв спад на енергията ни и трябва да помогнем и по този начин, плюс витамини, ако се наложи и лекарства. Големия чистач на какво разстояние е желателно да е от нас? По препоръка е около 70 см е неговото въздействие. Това означава, че може да стои на шкафчето ви, в чекмеджето ви и няма да ви навреди. Сега, ако усещате, че искате по-голямо разстояние, естествено, направете го. Сложете го на по-голямо разстояние от вас. Усетете как искате да общувате с него, за да ви бъде най-полезно. Ако имате въпроси, не се поколебавайте да ми пишете на посочения имейл. С радост ще ви отговоря, ако мога с нещо да ви насоча и да ви дам някакви други препоръки и насоки, но всичко е много простичко и направено така, че всеки да го ползва. Аз съм Мария Рафаилова Илиева. За мен беше приятно да ви представя този невероятен продукт.